Планирате ли пътуване до Зермат, Швейцария? Подгответе се за невероятни зимни приключения. Но не забравяйте, независимо дали сте избрали Зермат заради красивата природа или невероятните писти, да помислите и за здравето си, за да се насладите пълноценно на това изживяване. Зермат е може би най-известният сред швейцарските курорти. Малко китно градче, което се намира в кантона Вале, в югоизточната част на Швейцария. Живописните гледки и близостта до най-емблематичния връх Матерхорн го правят предпочитана дестинация за любителите на екстремните планински преживявания. Планинските преходи в швейцарския курорт могат да бъдат изключително вълнуващи, но не забравяйте да подготвите добре организма и тялото си за ниските температури през зимата. За да се предпазите от простудни заболявания, балсамът от 33 алпийски билки може да ви помогне. То е идеално средство при настинка, хрема, запушен нос, кашлица, симптоми на грип, ангина, главоболие, болки и налягане в ушите, чувство на умора. Така може да сте сигурни, че няма да пропуснете приказните природни клетки на курорта и ще им се насладите. Местата за настаняване са за всеки вкус. От луксозни хотели до стари планински къщи, които носят духа на мястото. Според много хора в Зермат, освен на невероятна природа и ски писти, може да се насладите и на изискана кухня, от суши ресторанти през традиционна швейцарска кухня до ресторанти с звезда Мишлен. Интересен факт, който трябва да знаете, избирайки Зермат за свое място за почивка, е, че в града автомобилите са забранени. Нещо наистина интересно, което трябва да видите, е забележителния проход Тълдоу пас. Възвишение, издигащо се на 3292 метра, което свързва Швейцария и Италия. В църквата музей на Матерхорн пък може да научите историята на най-известния швейцарски връх. Нещо, което не бива да забравяте да сложите в туристическата си аптечка, е композицията от натурални етерични масла Респира. Това е идеалният избор, докато изкачвате някой от 4000-ниците в района. Ще дишате спокойно, ще увеличите обема на белите дробове и ще усетите чистия планински въздух с цялото си същество, без да се притеснявате от бронхиални заболявания или астма. Ако умората обаче ви е в повече, след планинското изкачване усещате първите симптоми на вирусна инфекция, ацерола натурален витамин С ще ви помогне, защото доказано ацеролата е най-богатият по съдържание на витамин С плод в света. Не забравяйте, че активното движение и зимните спортове крият своите рискове и може да се стигне до травми, ако не сте достатъчно внимателни. За да сте подготвени, сложете в своята аптечка и алпийския крем Хвойна, който е идеалното профилактично средство, произведено по древна швейцарска рецепта за ефективно и бързо въздействие при ставни болки, спортни травми, простудни заболявания и проблеми с кръвообращението. За да се насладите максимално на пътуването и почивката си, е добре да се погрижите и за имунитета си и да го подсилите с добавки и витамини. Мултивитамини All Day Fit от А до Я Компакт с богатото си съдържание на витамини, микро- и макроелементи ще укрепят имунитета, ще подобрят кръвообращението и ще ви помогнат при физическо натоварване и преумора след дълъг преход в планината. И не забравяйте, за да сте подготвени за всякакви здравословни проблеми, които могат да възникнат по време на вашето пътуване, е препоръчително да вземете основен комплект за първа помощ със себе си. Пожелаваме ви приятен престой в перлата на швейцарските Алпи – Зермат. Здравословно пътуване с Scott Health TV. Епизодите на Туристическа аптечка може да гледате в ефира и на видеоплатформата на единствената здравна телевизия в България – cotheltplay.bg.